Ако търсите сериали, филми или каквото и да е, които буквално са в атмосферата на Summerween, имам предложения за вас. Преди това да обясня какво е Summerween. Summerween е като Хелоуин през лятото. Хора, които обичат да гледат спуки неща през лятото и нямат търпение за Хелоуин. Така че, слушайте. Номер 1 е Widow's Bay, което буквално е перфектно за Summerween атмосферата. Развива се в малко крайбрежно градче, където постоянно се случват някакви странни неща и колкото повече научавате за града и хората, живеещи в него, толкова по-мистериозно започва да става абсолютно всичко. Актьорите, поне за мен, са един път и някак си хем е забавно, изведнъж от нищото те удря нещо стряскащо, така че не знам, кефи ме и според мен отговаря на Summerween вайба. Номер 2 е Welcome to Derry. Ако сте гледали то, вече знаете просто защо това е в списъка. Този сериал буквално просто ни връща в Дери и разказва за града и неговото минало, за всички ужасяващи събития, които са се случвали, така че няма да ви казвам повече, но трябва да го гледате. И последното за днес, съжалявам са малко, обаче номер 3 е Cruel Summer. Две тинейджърки, чието животи буквално стават свързани след шокиращо изчезване. Историята се разкрива през няколко лета, бавно разкривайки нови части на мистерията. Буквално не знам дали ще ме разберете, но има такива сериали, които не като From, във всеки епизод ви дават достатъчно информация, че да ви стане толкова интересно, че да не можете да спрете да го гледате. Например, The Vampire Diaries. Нещо такова. В смисъл, във всеки епизод има нещо, което да ви накара да искате да разберете повече и да продължите да го гледате. За разлика от From. Хора, това са ми буквално трите Summerween сериала, предавания, се тая, както искате го наричайте, които можете да гледате, ако ви се гледа нещо страшно, което също така да е свързано с лятото. Bye, love you!